Никога, ама никога детето ти няма да се научи да пише, ако не знае тези 3 неща до 5 годишна възраст. И не, проблемът не са буквите. Писането започва от мускулите на ръката, а когато те още не са готови, моливът се превръща в мъчение. Детето се отказва не защото не може, а защото му е физически трудно. Затова, преди да научи буквите, ръката му трябва да може да прави 3 важни неща. Първото е захватът. Детето трябва да държи молива с 3 пръста, а не свитва в цялото юмруче. Така ръката се движи леко и не се уморява бързо. Второто е контролът на линията. Детето трябва да може да мине по дадена линия и да нарисува проста форма, и то без да излиза извън нея постоянно. И третото е натискът. Детето трябва да усеща колко силно натиска молива и да спира точно там, където иска, а не където се получи. Ако някой от тези 3 още липсва, спокойно. Това значи само, че ръката има нужда от още малко тренировка. И хубавото е, че става бързо, по няколко минути на ден, чрез игра. Последвай ни, за да ти покажем какви игри са нужни, за да може твоето дете да се научи да пише без проблеми.